моя роден баща Евдоким, и моя дядо Кирил, и моята баба Дафинка, и моята родна майка Пенка, и моята родна кръстница Цвета, и моя роден брат Калин, и аз, и моя обичан баща Борис Райков Пеков, и моя обичан дядо Райко Пеков, и моята баба Захарина, и моята леля Райна, и моя братовчет Росен, и моят обичан дядо свещеникът Димитър Александров Вачов, и моята обичана баба презвитера Верка, и човеците в нашите родове. Искаме да се увеличат славата и благодарността и обичта и славословието и вярата и надеждата и любовта и обичта и славословието и доверието към нашия велик преблагословен Господ и Исус Христос, Син Божий. Затова искам сега да пролея моята кръв мъченически от вечна любов към нашия велик преблагословен Господ и Исус Христос, Син Божий, и от вечна любов към Неговата пресвета, пречиста, преблагословена Майка Божия, винаги Дева Мария, Богородица Царица Небесна, и от вечна любов към Неговия велик безначален Отец, и от вечна любов към Неговия велик животворящ Свети Дух, и от вечна любов към пречестния животворящ кръст Господен, и от вечна любов към светата божествена вяра, и от вечна любов към светата Христова църква, и от вечна любов към светиите, които са от Царството Божие, и от вечна любов към светиците, които са от Царството Божие, и от вечна любов към светите безплътни същества, които са от Царството Божие. Затова с тази запалена свеща, която сега гори в ръката ми, и с силата на Светото Писание, и с силата на богогодните кръстни знамения, които са направени от мене и все още не са унищожени, и с силата на светите икони, които са в цялата Вселена, и с силата на светите кръстни знамения, които са в цялата Вселена, и в името на моя велик преблагословен Господ и Исус Христос, Син Божий, заклевам вас, Сатана, паднали ангели, бесове, демони, да убиете мене сега тук, така, че моята кръв да се пролее сега върху пода в тази стая, в която стая сега се намирам. И така поне в моята телесна смърт да има полза и да започна да съществувам без да извършвам грехове. Амин. Всякога, сега и завинаги и вовеки веков преблагословен и прославен е моя велик Господ и Исус Христос, Син Божий. Амин. Докато в ръката ми гореше същата тази запалена свещ, която запалена свещ все още продължава да гори сега в ръката ми. Извърших, казах, заклинания срещу Сатаната и срещу падналите му ангели, и срещу демоните му, и срещу бесовете му, което заклинания те не изпълниха, против моята воля не изпълниха. Затова с същата тази запалена свещ, която все още сега гори в ръката ми, моля Тебе, мой велик, преблагословен Господи и Исусе,
Христе, Сине Божий, да помилваш и да просветиш и да осветиш и да благословиш и да спасиш моя роден баща Евдоким и моя дядо Кирил и моята баба Дафинка и моята родна майка Пенка и моята родна кръстница Цвета и моя роден брат Калин и мене и моя обичан баща Борис Райков Пеков и моя обичан дядо Райко Пеков и моята баба Захарина и моята леля Райна и моя братовчет Росен и моя обичан дядо свещеникът Димитър Александров Вачов и моята обичана баба презвитера Верка и човеците в нашите родове, за да съществуваме безгрешни, помилвани, добродетелни, добродетелни, оздравени, просветени, осветени, благословени, спасени, сега завинаги и вовеки веков, в светата божествена вяра и в Твоята света църква, без да бъдем мъчени в ада и без да бъдем мъчени в митарствата и без да бъдем мъчени от души на самоубийци и без да има в нас души на самоубийци и без да бъдем мъчени от адски огън и без да бъдем мъчени от адски червей и без да бъдем мъчени от адски студ и без да има в нас адски огън и без да има в нас адски червей и без да има в нас адски студ и без да бъдем мъчени от проклятия, и без да бъдем мъчени от магии, и без да бъдем мъчени от анатеми, и без да бъдем мъчени от низвержения, и без да има в нас низвержения, и без да има в нас анатеми, и без да има в нас магии, и без да има в нас проклятия. И без да бъдем мъчени от души на самоубийци, и без да има в нас души на самоубийци, и без да бъдем мъчени от телесни страдания, и без да бъдем мъчени от телесни недъзи, и без да бъдем мъчени от телесни болести. И без да има в нас телесни страдания, и без да има в нас телесни недъзи, и без да има в нас телесни болести. И без да бъдем лъгани, и без да има в нас сърдечно-умствени човешки заблуди, и без да бъдем лъгани от сърдечно-умствени човешки заблуди, и без да извършваме човекоугодничество, и без да извършваме човеконадеяност, и без да бъдем лъгани, и без да бъдем мъчени от греховен срам, и без да бъдем мъчени от греховен страх, и без да бъдем лъгани от сърдечно-умствени човешки заблуди. И без да бъдем мъчени от душевни болести, без да бъдем мъчени от душевни недъзи. Но да живееме вечен свет, блажен живот в Царството Божие. Заедно с Тебе, мой велик преблагословен Господи и Исусе Христе, Сине Божий, и заедно с Твоята пресвета, пречиста, преблагословенна Майка Божия, винаги Дева Мария, Богородица, Царица Небесна, и заедно с Твоя велик безначален Отец, и заедно с Твоя велик животворящ Свети Дух, и заедно с Твоята Света Църква, и заедно с светиите, които са от Царството Божие, и заедно с светиците, които са от Царството Божие, и заедно с светите безплътни същества, които са от Царството Божие, независимо от волята на живите човеци, независимо от волята на умрелите човеци и против волята на Сатаната и против волята на падналите му ангели и против волята на демоните му и против волята на бесовете му и против волята на Антихриста му. Така както независимо от моята воля и против моята воля Сатаната и падналите му ангели и демоните му и бесовете му не изпълниха, против моята воля не изпълниха
казаното срещу тях от мене заклинание, което заклинание казах днес, докато в ръката ми гореше същата тази запалена свещ, която запалена свещ все още продължава да гори сега в ръката ми. Но се надявам на Твоята велика божествена милост. Амин.